Дами и господа, наближава месец март, казват, че е женски месец и си личи, защото тази седмица три жени направиха новините. Три скандала, нека така да кажем, се случиха. Във всичките основни участници са дами. Първия беше прословутия конфликт на Весела Лечева с Бойко Борисов. Весела Лечева, председател на ДАМС 2005-2009 година, знаете. Тя каза в телевизионни интервюта, че 80% от работата на спортната зала е тяхна. Цитирам ви дословно нейните думи. Гордея се, че направихме първата копка на арена Армеец. Ние свършихме около 80% от работата на Бойко Борисов. Послахме червено килимче, по което да премине Бойко Борисов. Единственото спортно съоръжение от АДОЯ, което направи Борисов, е езерото Ариана. Всички процедури плюс подписан договор беше направено от нас. Цитирам ви буквално думите на Весела Лечева. Стана конфликт в ефира. Разбира се, всеки политик в България има свободата да изказва своето мнение. Но според мен един журналист, нали, трябва пък да си направи труда да прочете нещичко и да провери дали това, което каза срещу него, е вярно. Затова аз ще си позволя да ви дам няколко факта. Това беше шумен скандал, затова го коментираме. С решение номер 1616 от 23 април, забележете, 2009, председателят на ДАМС, тогава Весела Лечева, обявява конкурс за спорта зала. Фирма Главболгарстрой печели конкурса. Договор на стойност 107 милиона лева и 600 хиляди. Какви са данните? На 11-ти, 8-ми месец, вече Министерството на физическото възпитание и спорта и фирма Главболгарстрой предоговаря сключения договор, като стоеността на обекта се намалява до 90 милиона лева. Има една разлика от 17 милиона лева, дами и господа, мисля, че не е малко. Но забележете какво сключва задълженията по този договор. Предварително проучване, включително заснемане на съществуващите гради и съоръжения, подземни и надземни комуникации на площадката и околните прилежащи терени, инженерно-геоложки и други проучвания по преценката на проектант. Изработване на окончателен проект на подробен устройствен план ПУП и план за регулация и застрояване ПРЗ. Извършване на всички необходими действия по съгласуване и одобряване на ПУП и ПРЗ. Получаване на виза за проектиране. Изработване на инвестиционен проект във фаза идеен проект. Изработване на инвестиционен проект във фаза технически проект. Действия по съгласуване и одобряване на инвестиционния проект с специализираните контролни органи, експлоатационни дружества, консултанти. Получаване на разрешение за строеж. Изработване на инвестиционен проект във фаза работен проект. Действия по съгласуване и одобряване на работния проект с специализираните контролни органи, дружества и консултанти. Временно строителство. Демонтажни работи на площадката, доставка на необходимите материали, оборудване и обзавеждане, изработване на изпълнителна екзекутивна документация, кадастрално заснемане на строежи, поручване по члена на закона, всички дейности по приемане на строежи с протокол образец 16, прословутия 16, разрешение за ползване. Дами и господа, изчетах ви само това, което е официално достъпно, поискахме го от това Министерството на спорта. Така че, когато Весела Лечева казва, че 80% са свършени, за мен е интересно да разбера кои са тия 80%, защото май всичко по строежа е направено, след като тя вече е напуснала своята агенция, тогава вече е агенция на Министерство. Пак казвам, политици свободни в ефира и в политиката да казват всичко, за да спечелят своите избиратели. Но нашето задължение е да проверим дали това, което казват, е вярно. Разбира се, Весела Лечева е права. А в едно... Те направиха много неща, защото ако арена Армеец е 90 милиона лева, Цанков камък е 1 милиард лева. Водното огледало 80 милиона лева. Не 80, 800% можеха да постигнат, 11 зали можеха да направят, ако не правиха Цанков камък и водно огледало. Но за спортната зала, когато става конфликт с министър-председател на републиката и се изнасят директни обвинения, хубаво да ги проверим, нали така? Втората дама, която беше във фокуса на вниманието тази седмица, отново даде сърцераздирателно интервю по една слободнева актуална тема, акта, прословутото споразумение, срещу което българите излязаха на протест. Аз лично съм го подкрепил тук това в студио, цялото предаване фактор застанахме за тази кауза. Когато излязаха данни, че тя като еврокомисар е ангажирана с акта и с приемането ми, Миглена Кунева каза буквално, цитирам,
Тази последователна политическа подлост да се търси някаква вина у някого става симптоматична. Господин Борисов, не може ли без подлости? И отново, не мога да оставя управляващите да демагогстват. Обвиненията на Бойко Борисов срещу мен за акта са отчаяни опити да се извърти подло относенето на отговорност. Беше казано от Европейската комисия, че аз нямам нищо общо с преговорите по акта. Това бяха директните думи на Меглена Кунева. Разбира се, водещите пърхат смигли и слушат, защото България, не знам поради каква причина, счита, че като има скандал, някой се скара с някой в студиото или някой каже нещо бомбастично, това се извежда като вина и това е достатъчно. Няма нужда вече да видиш казва ли това, което е казал, вярно ли е, има ли аргументи в своята подкрепа, наистина ли е така. Мисля, че това вече отдавна. Това си замина от медиите, заедно с изискването да знаят литературен и книжовен български. Но истината е следната. Меглена Кунева е комесар с ресор защита правата на потребителите в Европейската комисия от 2007 до 2010 година. Тя самата казва, в качеството на комисар успях да извоювам включването на дефиницията интернет потребител в цялостната стратегия на потребителите в ЕС. Тя казва, че се занимава с интернет потребителите. Гордее се с това. И казва, категорично заявявам, че никога не съм участвал, не съм имал отношение към преговорите по акта, нито в качество на еврокомисар, нито след това. Дами и господа, ще публикуваме линка и тук, и на страницата във Фейсбук, за да видите сами тези документи. Пак казвам, не е трудно, аз не съм разследващ журналист. Тези документи са публични, всеки може да ги намери. Стига да си мръдне малко задника и да реши да бъде сравнително обективен в разговора, а не просто да пърха смигли. Това е среща на Европейската комисия от 9 април 2008 година. Кой е комисар Меглена Кунева? Срещата на Еврокомисията. Господин Барозо открива срещата и в списъка, в снимките, които ще ви покажем на това заседание, има присъствен лист. Като на всяко заседание на колективен орган, дами и господа, пише кои присъстват, кои отсъстват и така нататък. Присъстват 23 човека, отсъстващите са 4 в списъка на присъстващите, разбира се. Меглена Кунева, както виждате от документа, който сме сканирали, едно към едно. Виждате ли го това име на екраните си? Дами господа, това не е първата среща по акта. Това е поредната. След присъствието на това заседание, Меглена Кунева, вижте решението на Европейската комисия от това заседание. Европейската комисия взе по внимание развитието по акти и упълномощи комисар Менделсон от името на комисията одобри съвместна декларация със съвета относно преговорите по сключване на акт. Това е от сайта на комисията, взели сме го оттам. Това е точката на заседанието, Меглена Кунева присъства. Сега сигурно ще стане бомбастична новина и всички ще започнат да го четат. Не, не, публична информация. Така че, когато ми гледа някакво, казва, нищо общо нямам, не съм чула, не съм видяла. Някакси нелепо ми седи, всички да мълчат и да викат, а така ли. Самия докладчик по акта в Европейския парламент казва, аз няма да участвам в този маскарад, искам да отрека по най-силния възможен начин целият процес, който доведе до подписването на това споразумение. Човека, който докладва от парламента, казва, всичко това е било лъжа и измама, зад гърба на хората го правите. Само Меглена Кунева не е разбрала. А разбира се, дами и господа, Меглена Кунева не е разбрала това. Може би ще кажете, не постъпва много етично или много правилно. Аз лично не съм изненадан, защото през май 2010 година Меглена Кунева е назначена за член на борда на директорите на банката Париба, една от най-големите европейски банки. По сигнал на Transparency International, тя е разследвана от етичната комисия на Европейския съюз. Още един пример, за да видим кога Кунева говори истината и кога е честна, кога е принципна. На въпрос, по време на изборите за евродепутати, тя водеше листа на НДСВ, припомням ви. Госпожо Кунева, ако бъдете избрана член на Европейски парламент, след това имате възможността да останете еврокомисар, защото тогава ГЕРБ идваха на власт и не се знаеш кой ще оставят. Кой от двете неща бихте предпочела?
Да се предпостави изборът на хората, казва тя, преди самия избор, за мен носи някакъв привкус на арогантност, който не ми харесва. 25 май 2009. Да, арогантно е, разбира се, когато лъжиш в очите хората. Както отлично знаеш, тогава ще няма да стане евродепутат, защото ти на по-голяма заплата и после в банката, за която я разследват. Така и сега знае, че участва в обсъждването и създаването на споразумението акта. Но някакси не е удобно да признае това, особено като се обяви, че е с младите, с достойните, с бъдещето на България, че иска да е алтернатива. Да, ама всеки си има биография, не може да избяга от нея, нали така? Третия случай, отново с дама, тази седмица е прословутия получен бонус от Нели Нешева, шефката на здравната каса за 2011 година, 12 156 лева. Вижте какво казва Нели Нешева, управител на здравната каса. На 16-ти. Моят труд има цена и съм го оценила сама. Няма да върна парите, тъй като съм ги заслужила. Аз оценявам загубата на личното време, на спокойствие. Аз оценявам цената на здравето, което лично аз съм дала. Всеки ден аз си тръгвам от тук в 20 часа. Да не ви кажам колко пъти използвам стоимението аз. Мисля, че го забелязвате сами. Не съм длъжен да съобщавам точно колко пари съм взела, защото това е данъчна тайна. Сумата, която съм получила, е справедлива за добре свършена работа като управител на здравната каса. Включително на въпросите на журналистите, защото тази сума, пак ви напомня, от нашите данъци, бе. Какво е получила тази? Получила е бонуси, ма не ги е получила, ми си ги е написала и си ги е дала сама и сама се оценила и сама се е наградила. И в отговор на тези въпроси каза, искате ли ви кажа точно къде, точно си адрес, къде живея? Защото хората питат ме, къде си тия пари, на кой друг дадахте? Ден след това, същата Нешева, какво казва? Реших да даря бонуса за благотворителна организация. Един ден след това, тези пари, които аз взех, аз си дадах, аз се наградих, аз работих, изведнъж вече ни трябват. Тук похвалата заслужава министър-председателят Бойко Борисов, който каза, Нели Нешева работи много добре, но с едно действие може да опоръчиш всичко. Освобождаването е абсолютно достойно действие от страна на премиера, което ще дисциплинира всеки друг чиновник, който се опита си дава бонуси в тази криза. Да не говорим здравната каса, когато хора умират, няма пари за лекарства, когато линейките не идват на време, когато болни от рак не могат да си купят животоспасяващи средства. Точно пак тя е работила много, но не коментирам дори работата й. Това арогантно отношение и на трите дами не трябва да бъде допускано. Не трябва да подминаваме тези скандали, новини, бомбастични заглавия, само с един поглед, само с пет думи. Аха, нещо стана. Трябва да погледнем кой какво говори. В случая, премиера с освобождаването й не просто заслужава похвала, той заслужава насърчаване, защото другите ще мислят вече като си дават бонуси. Защото всеки следващ чиновник, самозабравил се търтей, ще знае, че му виси работата на коса ми, ще внимава, когато крие от журналисти, от медии, респективно от българския народ, своите действия. Защото не ме интересуват данъчните тайни, тези пари не ги е изработила тя. Ние ги даваме. Като отиде в частия бизнес и си изкара заплатата, не я питам колко. Но когато работи с моите данъци, ще знам за какво ги дават. Когато ме гледа Кунева, ми казва, нямам нищо общо, аз съм чиста, кристална, като планинска руса. Отваряме сайта на Еврокомисията, не сме толкова малограмотни и виждаме кой къде е бил по време на актата. Когато Весела Лечева обяснява какво са направили и как са правили първа копка, да не, мога да ви покажа тая първа копка, мисля, че имаме картинка на първата копка. Само да ви покажа, че първата копка, дами и господа, е изобщо преди да има разрешение за строеж, което е пак другото смешно нещо. Но когато коментираме скандалите в обществото, хубаво е да вникваме малко по-дълбоко в тях. Да разбираме кой е прав, кой е крив. Иначе всеки може да заяви всичко, нали така? Ето това е прословутата първа копка. Виждате от кога е първата копка. Виждате кога е дадено разрешението. Това беше коментара ми за днес. Съжалявам, че трябваше да коментирам три дами, три жени. И то не в добра светлина. Но в крайна сметка, каквото си надрубиш, това сърбаш, нали така?